Аз съм Деница Даринова, актриса. Кирил Буховски, драматург. Георги Димитров, Жожо, китарист. Моето име е Нора, художник и артист. Аз съм Павел Веснаков, занимавам се с кино. От малко се занимавам с музика, пеене по-скоро. И ето сега съм актриса. Моята любовна история с киното започна по много смешен начин. В училище, в 12-ти клас, направих един филм. Аз знам по кой път искам да тръгна. Търся как да го разчистя. Рисувам от хората, които са ми интересни, животните също, социални и всякакви обстановки, които ме заобикалят. Започнах от рок-музиката, исках да стана рок-китарист. И постепенно класиката започна да ми харесва. Съвършенството се крие при създаването, не в крайния продукт. И май съм тленен. Ние сме вечни, се занимава с проблемите тук и сега. Фокусът е главно върху млади хора на кръстопът. В Европейската комисия бях представена с 3 мои работи триптих, повлиян от Владимир Димитров Майстора и неговите емблематични ябълки, които аз интерпретирах и замених с известна марка. Много ми харесва, че изкуството дава възможност да ядосваш хората, които заслужават да бъдат ядосани. И да правиш щастливи хората, които заслужават да бъдат щастливи. Икономиката трябва да тръгне, доказвайки, че сме дисциплинирана държава. Да свиря с оркестър някой ден. Освен, че пиша, се занимавам също така и с сценография и с илюстрация. Пробвам късмета си в актьорското майсторство. Примерно. Личните Венери е личен проект. Това са скъпи, интересни личности за мен. Вербатим. Пускане на гласа в ухото. Това, че съм успял да продължа да се занимавам с това, което най-много обичам. Аплодисменти, щастливи хора от това, което съм постигнал до сега.